Първеро. Да предизвикам хората, които гледат в момента да помогнат на дете, което е син на един наш български боксер Алексей Рибков. Той замина при националистите и детето се нуждае от свежа трансплантация на бъбрек. Как да помогнат? Ами в моята страница на Фейсбук съм оставил нали, номер на банковата сметка и нали, всичко трябва 30 000 евро да се осъществи това нещо. И мен е жално, защото аз имам деца и дори когато те имат само лека температура, ви представя. Там ясно какво е, така че стискаме палците, за да видим ред. Сигурен съм, че нашите деца ще чуят този апел и много от тях, които се уважават, ще се чуят за помощта. Като цяло в български бокс има ли обаче хора, които да помагат? Знаете, че Сърбия, кубинците на голяма сила, заради финансово неразположение, което ще бъде нас чин. Ами, при нас за момента нещата са добре, нали? В името на Красивински, децата. Мисля, че сме добре. За момента подсигуряваме това, което ни трябва. Тренираме и така. Но нормално и след Олимпиада, Олимпийски цикъл, да няма да не е толкова силен дубно. Благодаря ти много. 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 Thank you.
Thank you.
победител Потоцки с 15 на 10, Робсон Консенсао, Бразилия.